да, време е малко скоро. На етапа през две. Снимай, мине, снимай, дай го е. Снимам, снимам, бързо, бегай! Така помага. Само задно придание. А тя като мотор бе, 13 кг направи, бил махте. Само на задно придание. Ама я ще не на задно, ама остатък на самаре, си ти задно, че си издам. Ами готово. Ай, любата. Ай, Саша, стой си. А, къде ще се обиколиш? Там там обиколиш. Смешко как бяга. Тя къде ти събираш багаж? Каране ми е за мен офрода трайл. Ето е трайлъджистката история. Лекичко, през, през местата, където дали, ще минеш или няма да минеш. Търкат каретата. Как се дам с карачки? Ех, ти пък как го бутнеш. Смехай това. Трудничка е да ти кажа, ти искаш. Камъка, камъка снимаме.